Какво става, ако искаме да направим ето тая долната част, това долно остъкление, да бъде термопанел? Плътен. Нали? Това често се налага в практиката. RAW Workshop позволява да сменяме всеки един стъклопакет по-отделно или пък за цялата конфигурация. Сега ще смени само този стъклопакет. Нали, ще приемем, че трябва да бъде бял термопанел. И ние предварително сме го заложили в нашата база данни. Така, маркирам тая клетка, това стъкло. И тук от полето тип стъкло избирам панел. Програмата ми дава някакви предупреждения тук, сега ще видим защо. Защото панела, който използваме, по подразбиране е излязъл ламарина. Но ние ще изберем 24 мм бял панел. Ето го. И всички предупреждения изчезнаха. Ето как изглежда нашия панел. Разбира се, това може да бъде в друг цвят, златен дъб, тъмен дъб и така нататък. Например, нали, ако конфигурацията ни е изпълнена в дървесен декор, тук може да сложим и такъв панел дървесен декор, или пък комбинация от педече плюс ламарина, въобще каквото имате при вас на склад, може да бъде вкарано тук в базата данни като комбинации и да бъде използвано. Ако искаме да се върнем обратно към остъклението, можем да направим пак така остъкление. Я да видим защо пак имаме предупреждение. Защото програмата избира първи в списъка 18 мм пакет. Между другото, това е много полезна функция на RAW Workshop да предупреждава, когато нещо не е наред с материала. Тоест, ние нямаме право да слагаме в тази система 18 мм стъклопакет. Трябва да изберем 20 мм, 24 всъщност. Някой 24 мм. И ако RAW Workshop намери подходящ стъклодържател за този стъклопакет, тогава всичко е наред и нямаме никакви предупреждения. Сега, при 18 мм също нямаше да имаме предупреждения, ако имахме подходящ стъклодържател, нали? Но в конкретната система за KMG просто такъв стъклодържател не е предвиден или поне не е заложен в нашата база данни. Затова получаваме предупреждения и трябва да обърнем внимание дали е заложен правилният стъклопакет. Както тук, 24 мм. И това е.